Мили телци, здравейте! Надявам се сте добре. Нека да видим какво крие април месец за вас. Започвам така с надникване във вашия любовен живот. След това ще видим и колективни съобщения, които излезат като цяло. И така, нека да видим първо какво се случва покрай телците в любовен план. След това ще видим какво идва към вас, което не виждате. Имаме едно затъмнение, Меркурий става ретрограден, бивши партньори възможно да се връщат, с еклипса пък се приключват някакви неща, които трябва да си отидат. Въобще изключително силно трансформиращ период. Тук сега прекалено много не излязоха, но определено ми излезе Плутон, трансформация. Нека да видим какво още. Емоции, които идват и си отиват. Какво се случва покрай телците през април? Какво се случва покрай телците? Затворени, фрустрирани по отношение на нещо. Някои от вас е възможно да почнат да излизат. Съмняват се в нещо, съмнения има някакви. Клюки, ревност, активация на висшето аз, на вашето висше аз. Какво се случва покрай телците? Божествена мъжка енергия, вие възможно или вие да си имате работа, подновяване на искрата с някой, съдбовни неща се случват. Пролет, засаждане на някакви нови семена. Вина, саботаж, телепатически сънища, телепатия, сънища, песни. Някой възможно се опитва да общува с вас чрез телепатия, сънища, песни. Някой от вас е възможно да развиват медиум способностите си също така, духовните си способности. Някой от вас е възможно да усещат телепатия с някой. Може да е чрез сънища или чрез песни да усещате, че само някой иска да общува с вас. Какво идва към вас, което не виждате? Оле, майче, развод. Започна се. Непоправими различия. Развод. Изчистване, медитация, изчистване на пространство. Изчистете пространството, в което живеете. Осъзнаване, откриване на някакви истини, нещо излиза на светло, някой е разбит, тъжен, счупен, чувства се самотен, някой от вас е възможно да се е случило заради любовни афери, но виждам тук едно желание за разговори, да застанете на една и съща страница. Някой е заседнал в колелото на живота, да е фокусиран повече върху материалните неща, върху оцеляването. Израстване. През лятото ми излизам. Какво ще идва към телците, което не виждат? Спомени, носталгия по миналото, комуникация, общуване, близнаци, везни, водолеи. Излизане от труден период или в момента се намирате в труден период, изолирани сте, имате нужда или желаете да се стигне до някакъв компромис, споразумения с някой, срещи, предложения. Някой от вас иска да се срещна с някой, да доизговорят нещо, някакви споразумения да се случват, ако минавате през развод. Или раздяла и така нататък. Нека да видим бивши партньори какво си мислят за вас. Тези от вас, които са разделени с някой. Какво иска да ви каже този човек. Помислете си човека, за който си мислите. Човека, за който телците си мислят, моля. Съобщение от този човек. Съобщение за телците от човека, за който си мислят, с който са разделени.
Съобщения. Съобщения за тъците. Объркан е този човек. Не е наясно какви точно са вашите отношения. Този човек му се иска вие да разбирахте по-добре какво той или тя чувства. Съкрушени са. Изключително в труден период. Бягат. Тръгнат си, когато отношенията или нещата станаха много сложни или много трудни или много болезнени. Разговор. Искат да ви се обадят, да чуят гласа ви. Събиране. Ние ще се видим отново някой ден. Или винаги ще се връщаме един към друг, обаче и нерешително. Знам, че моята нерешителност да взема някакво решение те нарани. Мили телци, това е съобщението за вас. Нека да видим съобщения. Какво още идва към вас, което не виждате? Какво идва към телците, които не виждат? Теми свързани с дома, къща, място, на което живеете или семейство. Искате партньорски отношения, но не се получава. Възможно да сте разделени с човека, с когото усещате като вашият. Отчаяние. Лош късмет. Усещате го като лош късмет. Имаме главен мъж и главна жена. Божествена мъжка, божествена женска енергия. Обаче, като че ли раздяла, свързано е с някакъв дом, ако сте имали общо отчаяние, лош късмет или нещо в момента не се развива както трябва. Съветът тук какъв е? Далечни хоризонти. Някои от вас е възможно да искат да пътуват. Съветът към вас е да пътувате, да се разсеете. Притеснения. Страх от бедност изпитват някои. Нормално за тълците. Всички тълци се страхуват от бедност. Съветът към вас какъв е? Съветът да не се страхувате. И тук нещо, което виси неприключено, което трябва да бъде приключено. Да го приключите, да го пуснете. Може би. Но тук има нещо неприключено. Нека да видим съвет от вашите духовни водачи. Използвам една таро колода, която е духовна, изключително е различна от всички останали, които съм ползвала до момента. Затова ще си помагам с книгата. Тъй като все още не съм ги изучила, но много ми се искаше да работя с точно тази колода, тъй като тя дава изключително точни насоки. Какво иска да ви кажат вашите духовни водачи, на какво е добре да обърнете внимание в точно този момент. Възстановяване след раздяла. Определено тук нещо се е случило. Имало е раздяла, имало е момент на колата, в който нещо е приключило. Време е да продължите напред, да помислите за бъдещето си, какво е добре за вас, за какво копне вашето сърце, въпреки че сърцето ви виждам, че е възможно да е празно. Последна. Ето я. Любов. И въздух. Комуникация. Някои от вас може би трябва да говорят с някой или иска да говорят с някой. Силни чувства към някой, с който сте се разделили. Нещо е приключило. Известно време е минало. Опитвате се да преминете през този период. Някои от вас вече се поразтърсват в момента, особено и по време на ретрограден Меркурий, може да ви е изключително трудно. Луна в Рак виждам, Венера, Рак, Везни, Водолей, Близнаци. Да, време е да помислите за вашата сигурност. Нека да видим Петица, въздух. Флиртувате с опасността.
смели, но неприемливо държание, тъй като не предвиждате факта, че може да рискувате да разрушите нещо, вашата доблест. Въпреки че някои от нещата, които правите, могат да водят до триумф или до успех, не позволявайте на алчността на другите да ви повлияе. За да постигнете това, слушайте предупрежденията. Пуснете гордостта, суетата, обърнете повече внимание на интуицията си, питайте хората покрай вас да ви помогнат. Ако имате нужда от помощ, искайте помощ. Не жертвайте ценностите си. Има опасност от това. Така. Някой ви липсва или сърцето ви се чувства празно. Оба искам да видя много хубава. Някои от вас са бойци. Не искат да се откажат от нещо. Да, изключително боен дух, страст, любов, жена, любовница или съпруг, изключително верен човек и компаньон и партньор. Но тук е жена, оба. Това сте или вие, или някой, с който си имате работа. Изключително добра домакиня, много успешна в това, което работи и прави. И обича да се грижи за другите. Вие сте изключително грижовни към някой. Явно сте много лоялни към човека, който обичате, обаче сте разделени с този човек. Може да сте влагали много, дори материални ресурси, възможно сте влагали, затова да ви е толкова трудно. Тройка, огън, обърнат. Смяна в посоката, тук някаква отдръпване, връщане на енергията. Някой не иска да работи в екип с друг човек. Различни мнения и интереси може да се крият в тъмнината и сенките на нощта. Които е възможно да се проявяват като лъжи или грешни становища. Някой чака да вземе някакво злато, което трябва да падне от тази торба. Сега ще ви покажа. Беше в обърната позиция. Свободата ще изчезне както светлината, като резултат от суета, гордост, корупция, егоистичност или егоизъм. Или желание да се надделее духовно, някой да надделее. Ако огънят изгасне, ще бъде заради липса на кислород. Ще се чувствате депресирани, задушени. Някои от вас възможно да развиват фобии, страх от тесни пространства. Свързано е с любовта. И тук нещо, което трябва да бъде изговорено. Надявам се това да ви помага. Така, нека да видим какво идва към вас, което не виждате. Какво идва към вас, което не виждате? Генерален план, какво идва към телците, което не виждате?
Какво идва към телците, което не виждат? Приключване на нещо, което за вас е изглеждало дългосрочно и сте влагали много потенциал в него. Следвате мечтите си, вие правите тази крачка. Определено приключване на някакво определено приключва отношение с някой и търси бъдещето си някъде другаде или полага усилия за собственото си бъдеще. Влагате повече енергия там. Спирате да чакате нещо. Нова възможност, без илюзии. Някакво пътуване е възможно някои от вас да имат, но ви виждам с затворена сърдечна чакра. Някои от вас ще ви трябва известно време, за да се отворите отново, но ви виждам, че сте готови да се впуснете в нови възможности, които живота ви предлага и с едно така желание да продължите напред. Това беше, мили телци. Надявам се е било полезно. Прегръщам ви, пожелавам ви всичко хубаво и до нови срещи!